Какво става хора от YouTube? Аз съм The Darkness и това е следващия клип от оцеляването ми. Синглплеера. И тук е Феникса. Не струва! Че е Феникс, гейски. Те нови неща, айде ми нямам. Така тросен. Феникс! И след 3 минути казва останалото. Гейски. Оба. И Да. Дългоочакваната ферма вече е готова. Тя от куна да е готова, да го очаква иначе. Да, бе. Ча се забравя къде е. Ти си ми баха майката! Добре, не ми послай. Умрях. И да. Ей тук има някакъв тъпак, който ще бъде умрят. Да. Значи ето е простотията с таклата, която правих. Сега ще я покажа. Тук съм докарал един циганин. Вилиджер и тук са зомбитата, ти се спалват и да не знаете си работата тук. Сега. Ако някой от вас съседното му отваря привит сервер, да ми каже, да пише там в коментарите. Мълчи. Ще ми се играе. И да, тук това е за качване, то е за слизане. Той няма, едно и двете ще са закачвани. Между другото, знаеш какво гледах? Има едно дет може да прави като асансьор, брат. Цъкаш някакво копче на втория етаж, цъкаш някакво копче на третия етаж. Тото и нещо. Бах си готиното. Тук е специално всичко. И... епизод, не знам колко спам. Може да спреш като начало да ядеш, де. Айде се върнем, да се наям. И тук сме хора, вече наядох съм. Да. И докато ядох, дигах тук на фермата. Чайте я сръбна в кола. Да си прикарам. Сори, Сравни, да ноти преседи. Добре. Измислих даже и какво ще правим. Някаква простия. Тото и аз. Ще не знам какво. Чува се кирка или меч да енчантна? Кирка. Кирка. Малко почупена, ама нямам дори диаманти. Тук съм западнал. Кирката е на... Чакай. На 700 удара. Опа, направих кирка. Снимка. Чувам си ехото, брат. Направих кирка. Чувам си ехото. И мен какво ме интересува? Вече го чувам. За съжаление нямам майки диаманти. Да. Тази кирка ще енчантнем. Опа, нали ще ходим в лидера, чай тези блокчета. Арбе, на майка ти путката какво трябва да направя? Скилп в клипа, брат. Дано ти го премахнат. Кажи стоп. Да. Стоп! Fortune Trap Breaking 364. Его, виж какъв съм добър. Чай си остава тук. Ма ти вече имаш ли форченка? Не. Его, виж начи какъв съм добър. Първи енчант. Виж какъв съм добър. Браво. Вече само тъй ще енчантваш. Добре, сега. Този път, що не става? What the fuck, човек. Сега какво трябва да направя? Видя ли как се радвам след енчанта? Да. Готни още една глътка кола е тези за кия. За енчанта. Само един път не ми се падна протечен много, да му се мисля. Чай глътна. Чай глътна. Ти е задължително да направиш тъй. Отивам в нали? Да. Не, нямам лък! Уидар. То се пресне мога. Ще аз прибия. Виждам Уидар скелет. И Блейз, супер. Уидар скелет, чой. Я тука, бе. Значи фено и гласувайте отдолу, защото не ще да го направи двоен сървайвал и аз зацекна. Кажи ти да. Чакай го.
Гони Кажа, че да, по един дота кей е безплатен. Ох, че много им претрябвам до таки. Абе имам там имам възможност да дам. И давам. Какво? То летиш. Какво? Лети. Омага, човек. Не мога целия бас смешника. Прецаках се жестоко. Ауч ми ладно. Баси огромния форт, О, мага, човек. Има блейз спаунери, кладенец, И аз почвам да снимам. Какво? И аз почвам да снимам. Какво да снимаш? На Майнкрафт. Почвай. Няма ли чест, бе? Не. Опа, ще съм опа. Всички ти, дай, снимат О, аз тук. малък пигмен! Просто за първ път ли виждаш? Да. О май гад. Ще направим си. Не, обърках копче. Чакай, малък пигмен. Снима го, бази яката. Трябва да убия няколко. Зиро брай. Малък Чест, пигмент. чест. И в него има... Кои? Опа, да си извиняй. Три и едно... Тако с броня. Голдън. Закон. Трябва ми се дуа, брат. Келфа е да че имам броня, като нямам се дуа. Ще слам торчови, къде съм минал. Скелет. Два скелета. Не. Скелета би пигмена. Ау. Баси, как мой скелета би пигмен, бе? Нали уж са срещу мене? Ти какво правиш, бе, мавка? Игра Warcraft. Ей! Гаст! Чест, още ти. Те го си до, ес! Колу! Аре, чупи се по-бързо. Още един чест. Голда, меч, голд и пак брони за голда. За мен закон, да. Да. Стимата ми чай. Какво става? Чай се. Аре, диаманти в честовите. Айде, има и към после. Идвай. Нидерланд, yes! В после ще си фармя Soul. О, излязахме отгоре. Сигурен съм, че има още често, но... Ми трябва някак си да има и там, без газ да ни забележи. Малко зорли, ама ще се справим. Ко? О, каква симетрика. Тук не съм идвал.
Аре бе, често и още. Още не да говоря. Често. Не дропи нищо. Добре. Още едно седло и пак тъпите. Оп, запалка. Добре, таван си мислех, че кога сте ми гаси портала. Но вече имаме решение. Падай, бе. Аре, бе. Стреляй, бе. Стреляй, бе. Ау. Тук отзад би трябва да има изход, да. Още един чест. О, май гад. Диаманти, супер. Голден броня и честчето. Ама ги трябваше да си вземам обратно. Още пак ли си те? Нека отиваме с чупимилния чест. Искам само да видя абилитито. Различе. О, магма кюбчета. Добре. Брейчета, супер. Yes. Колко? Два, супер. И два близ. Рола, супер. Три удара. Сам идва май. О, мага. Ето е това Fortress. Та има долу още един късмет просто. Ау, ау, ау. Ти умреш. Ми дропи глава. Мерси. Ти стява си. Добре, най-там ходихме. О, магма. Баста. Ау! О, мага. Стига ли? Моята диамантите остана. Тук съм. Умрях супер брутално. Имаш ли още? Да. Това газта бъде до мен, от тях да си взема айтемите. Направо супер. Да, тук са, yes!
Няма ми сета. Няма ми панталоните. Айде. Окей, хора. Всичко е наред. Намерих между другото ти 3 диаманта в чест. И двоен фортрес. И след малко се връщам. Не, също съм тук. Но имах предвид, че ще се връщам в това. Супер, изгубих си кирката. Влязох тука. Тук ли си, бе? Явно не. Тук съм. Супер много глоустон, човек. Ще да си нафаряме малко. Ау. Окей, има доста блейд спаунери, той го разбрах. Фортрес е огромен и вече може да си ходя. Да. Тук ли си, бе? Тук съм. Тук съм бил вече. Турчаци има. Къде ми е портал? Его. Еми тук. Ау, пер се близа. Моля да ми целите. Оцелиха ма. О, пред мен има един близ. Не мога цели. Връщам се бързо. Ау! Ко стана, бе? Малко рискуваме тук. Той успя да се върне. И... минавам през порталчето. Хора, горе-долу това беше за този клип. Да, това беше и...